Казвам се Димитър Захариев и работя в IT сферата вече повече от 15 години. Модула системна администрация се състои от три курса: Computer Networking Fundamentals, Windows System Administration и Linux System Administration. С вас ще бъдем заедно в рамките на Windows System Administration и Linux System Administration. За двата курса с вас ще минем от неща съвсем базови, като инсталация и базова конфигурация на съответната система, управление на софтуера и услугите в операционната система, управление на потребителите и достъпа до системата. За Windows сме се постарали да покрием спецификите на операционната система от Windows 2008 сървър до Windows 2019, който предстои да излезе съвсем скоро. Специално за Windows ще задълбаем в активна директория, групови политики. За двете групи операционни системи ще обърнем внимание включително и на създаването на базови скриптове, като за Windows това ще бъде PowerShell, а при Linux – Bash. А за Linux сме се постарали да покрием представители от най-популярните фамилии от дистрибуции. Това са CentOS и свързаните дистрибуции, Ubuntu и свързаните дистрибуции и OpenSUSE и свързаните дистрибуции. Постарали сме се да организираме програмата на двата курса така, че да направим материала подходящ както за начинаещи потребители, така и за хора с известен опит в съответното направление, но желаещи да попълнят или обогатят своите знания. Ако искате да придобиете умения, които ще ви дадат добър старт в системната администрация, модула системна администрация на SoftUni е правилният модул за вас. Не пропускайте своя шанс!